и така нататък. Нема прекрасно. Вися, проблема е, че тук пазара е... Не, няма пазар. Ти за пазар не да е още. Няма пазар. Ти още за да стрибутираш напред-назад или е по-малко? Малко. Гледам по заявки тук да работят това на това. И в крайна сметка вече се оправят цените. Правилници цени са не като едно време по лев 20 и лев 10. Не, те сега чакаме да видим какво ще стане с еврото, като влезе. Няма да е добре. Те ще се пробват да го реиндексират на по-високото. Няма да е 1,90. Да. Ама пък като си само с евро ще ти е по-лесно. Защото като идват тук хората вече поне една валута, ще знаеш, че това същата вече. Не е, че почитателите от канала на те правят поръчки от там и тук хора, които ще тръгват на там, взимат им човек. Плащат ги и взимат. Абсолютно. Окей,